Здравейте, аз съм Ивелина Кунчева. Следват светските новини от деня. В Лос-Анджелис се състоя премиерата на втората част на една от най-касовите анимации – Замръзналото кралство. Сред актьорите, които озвучават героите, са Кристен Бел, Джош Гад и Идина Мензел. След феноменалния успех на първата част, която постави рекорд за най-касова премиера на Дисни, изпечели две награди Оскар за най-добър анимационен филм и най-добра оригинална песен, Замръзналото кралство се завръща отново. Време е Елза, Ана и техните верни приятели да се изправят очи в очи с мистериозната тайна за тяхното кралство, която датира от древни времена. Миналото не е това, което познават, и изисква много кураж и дързост, за да се впуснат в неговите безкрайни загадки. Премиерата на филма се състоя в Лос-Анджелис, а на нея присъстваше целият актьорски и режисьорски състав. В образа на Елза се превъплащава актрисата Идина Мензел. Много съм щастлива, че нашето малко бебче е вече факт. Тази вечер всички ще видят Замръзналото кралство 2. Целият екип работи усърдно по този филм. Превърнахме се в истинско семейство. Това е една от най-прекрасните роли в живота ми. Ана, сестрата на Елза, се озвучава от актрисата Кристен Бел. Чувствам се прекрасно. Около мен има толкова много деца, които са изключително развълнувани. Сърцето ми бие силно. Нямам търпение да видя реакциите им. Вложихме душите и сърцата си в тези образи. Любимецът на всички мълчугани, снежният човек Олаф, отново е озвучен от актьорът Джош Гад. Изминаха 6 години от първата част и аз отново влизам в образа на Олаф. Прекрасно е да се съберем всички заедно и се радвам, че анимационното ни семейство отново е заедно. Замръзналото кралство 2 можете да гледате по родните киноекрани от 22 ноември. Известната холивудска актриса Шарън Стоун съди рапърката Шанел Уест Коуст за това, че е използвала без разрешение имената ѝ в видеото към песента Шарън Стоунт. Ето и подробностите. Хитът Шарън Стоунт видя бял свят през 2018 година и силно разгневи холивудската звезда. Тя обвини рапърката Шанел Уест Коуст, че използва името и имиджа ѝ с търговска цел, без да е получила разрешение по съответния ред. Съдебният иск, подаден от адвокатите на Стоун, се изтъква, че киноактрисата има богата творческа кариера, занимава се с благотворителност и винаги е държала да контролира как името и имиджът ѝ се използват в публичното пространство. Адвокатите на Шарън Стоун изтъкват, че Шанел Уест Коуст е изгряваща рап-звезда, която отчаяно се опитва да се наложи в бранша, но за жалост се възползва от популярността на други знаменитости по непозволен начин. В песента на рапърката името Шарън е повторено 99 пъти, а Шарън Стоун 33 пъти. Шанел е използвала звездата от първичен инстинкт като трамплин, за да постигне собствена слава, без да й е поискала разрешение за това. Във видеото на рапърката се рекламират и продукти, свързани с употребата на марихуана, което допълнително дискредитира името на Шарън Стоун. Днес рожден ден празнува легендата на френското кино Ален Делон. Актьорът с пронизващо сини очи навършва 84 години. Ален Делон е роден на 8 ноември 1935 година в Со, буржуазно предградие на Париж. Баща му Фабиен, който държи местното кино, е от корсикански произход, а майка му Едит е аптекарка. Развеждат се, когато Ален е едва 3 годишен. Делон е твърдоглав още от детинство. Постоянно го изключват от училище за бунтарско поведение. От тогава започват и проблемите му с закона. По-късно постъпва в армията и го пращат радист в Индокитай. Уволняват го, след като открадва военен джип и прекарва 20-я си рожден ден в затвора. Когато се връща в родината си през 1956 година, лежи още месец зад решетките в Тулон, този път за кражба на пистолет.
Когато в това е замесена жена, е първият му филм. Там той играе гангстер, роля, която Делон добре ще познае през годините и която изобщо не му е чужда. Франция поодява по сините очи на хладнокръвния младок. Всички искат да знаят името му. Следват Роко и неговите братя, а в гепардът на Висконти Ален Делон е истинска звезда. През годините Ален Делон остава символ на сложен мъжки характер, зад който се борят много страсти, слабости и талант, подплатени с красота, чар и опасно присъствие. Днес актьорът с пронизващо сини очи навършва 84 години. Честит рожден ден, Ален Делон! Завършваме с тъжна вест. На 68 годишна възраст почина модният дизайнер Патрик Луи Вюитон, правнук на основателя на модната къща Луи Вюитон. Скръбната вест бе съобщена в официалната инстаграм страница на бранда. Причините за смъртта на дизайнера все още не се съобщават. Неговото дело ще продължат синовете му Пьер Луи и Бенуа Луи Вюитон. Това беше всичко за днес. Останете с програмата на Канал 3.